И към отношенията в некоалицията, според Делян Пеевски, правителството съществува благодарение на ДПС. А ако някой тласка държавата ни към поредни избори, това е Христо Иванов. 9 месеца това правителство го има благодарение на ДПС, защото го подкрепяме. Никой не е направил повече от нас, за да го има това правителство. Човека, който иска да тласне към избори и това цели, е моя приятел Христо. Не му се случи да прати генерал Атанасов в пенсия в Конституционния съд и мечтата му беше да ги обедини тези две партии, най-накрая да бъде лидер. Всички танцуват по малката бъбрива Шехерезада Христо и той ги подвежда и те се подвеждат. Разбирам, че колегите нямат голям политически опит, но просто трябва да се оттърсят от неговите номера.